И вете всички, които ме гледат, аз съм с вами БГ. Опа, на неудобно място съм за фейскама. Да, тук при мен е Tinky Minecraft. Ако видите, той как се казва в геймплей... Ако видите как се казва в геймплей България, той и аз сме ранг гладиатори. Опа, пазим батерията всеки път, когато намеря на зарядното на лаптопа. О, имам 5 волт кредита, супер! Откъде? Не знам сигурно като са ми дали ранка. И като подарък за закъснението с един ден! И една нощ! Мали то как щях мазна да го чарджа на Фоксито. Айде да видим, че Фокси. Ако някъде видите Фоксито, не го бидите, че после ще имате близка среща с мене. Няма да има. Ще имат, тъй като Фоксито ми е Казвам ви тим. от сега. Фоксито ми е тим, че се разхождаме с него навсякъде. Да изкипе. Няма такова. Аз просто си флайвам на спауна. О, да! И ще направя близко разходка около външната част на спауна. Спауна е мега красивия. Ако някой се чуди как изглежда спауна отгоре, представете си всичко това огромно накрая свършва след тия 4 блокчета. Сега ако падна от тук директно, като цъкна 2 пъти спейс, ще ме убие ли? Малеле, той беше грешка. О, не ми взе демидж. Защото си пуснал флая. Ялко. Малко ще да изкипи. Да знаете, той е мега големия пич. Тя бе много голям пич. Не е по-голям пич от Tinky Minecraft. Ти не го познаваш. Да, ама все пак е печен смисъл в Майнкрафта. Ти не го познаваш. Да имам pickaxe efficiency, но breaking едното ми е дегаза. Опа. Fireboy. Ако чуете кой Fireboy имам у скайпа, той също е от София. Всеки знае Fireboy. Не знае всеки. Вече си съществувал, Чакай. Survival User. Как ще съществувал, Кой иска те Аз. Без тебе, ще с теб сме си тим. Ела. И сега. Изпъгни. Ако шите флая, докато не качвате, даже май и като качвате, ви е безкрайен. Той е безкрайен. Ето ме. Както и ранка е безкрайен в сервера. Което е мега якото, което значи, че... Ама аз то не си напиша. Как беше командата за наяждане? Феда. Фиднах се. Имам командата фид вече, да. Ако си такъв ранг съм, аз съм ранг гладиатор. И съм минер. Ако си кое ниво 31. Ако си това кой сървър е Геймплей България. Как се надявам, тази снимка е така. Как да мога да си сложа снимка без Camtasia Studio 8 на клипа? Невъзможно. Така искам да ми е искам да ми е снимката на цялата поредица. Просто е така много ми се желая така да ми е снимката. Флайни и се стъпни до мене. Секунда. Така се приема телепорт, когато някой се телепортнал до вас. Всеки знае. Къде знаеш, има хора, които те първо почва да цъкат Майнкрафт. Аз станах преди малко. Аз съм на върха на спауна, да знаеш. Къде?
От тук на Dirt Person е много красиво. Е така, само някакъв шифт много. Какъв Dirt Person, бе? Така да не гледаш от първо лице, смисъл да ти е смече в ръка. Dirt Person. Да, Dirt Person се нарича това. Нарича се такова. Само First Person. First Person е така да ти е, нали, да гледаш едно от неговите очи. Да, а пък ти каза... Да гледаш отзаде! Аз искам да гледаш негово само, че отзаде. Това не е Dirt Person. Dirt Ти знаеш Person. какво е Dirt? Dirt Person, не знам какво е Dirt, ама все пак това е Dirt Person. Да. Познайте какво интро си има, Слави. Да, още няма да го използвам, докато не се оправя, нали, към тази студии и такива неща. Да, трябваше да кажа и осмички. Показах вече спална, мисля. Така ми почва цялото интро. Аутро е за края. Да, това е интрото. Да, всички го знаят. Меле! Меле! Всички ми забиха. What? Това ще се види на клипа, всички стоят на едно място и не мърдат. Ще му напиша Джорджо Тин. Джорджо. Знаете, че чай само сложа хила така набързо. Така. Хилнах се. Така ще ми бъде и набързо хила. Набързо набиране, така се изразя. Ще изнеса тебе, ей. Аз като някаква кула се промъкнах за тия. Ще ви щупа, ей! Опа, Тимче. Ама Тимче би. Ако се чуете къде се мъча да стигна до спална, но тия трима не ми позволяват, които са хакери явно. И си умрех с най-добрия сет. Просто... Хакове. Заснети са. Видяхте? Аз съм на 20 блокчета от него, той как успя да ме хитне. Си изхъба и последния кит. Гладиатор. Така се пише, ето. Ако ще видите какво ви дава кит гладиатора, само ще ви покажа F5. Значи, ако ще видите какво ви дава ранка гладиатор, ви дава наклонена. Крафт. Ето, крафт. ЕЦ. Нали, ето го е. Ако ще видите откъде имам тая лопата, не кирка, не. Лопата, легенд. Един приятел ми даде цял сет легенд, ама умрях с него. И ми остана само меча. Май и лопатата. И да. Да ви наклона крафт. Да ви тези китове. Кит. Да ви кит усер. Кит стартер. Разбира се, тия началните китове. Кит Уинтер. Кит Гладиатор. Кит Нинджа. И другия кой беше... И Кит Вип. Да. И Кит Вип. И да. Кит Гладиатора е Protection 4 фулка. Ето Protection 4 Unbreaking 3. Само каската е Protection 4 Unbreaking 3 Respiration 3. Меча е Sharpness 4 Smile 5 Knockback 2 Fire Respect 2 Looting 3, който е много хубав според мене. Тая лопатата е. Опа, че ми изгасна зариедното. Е така. Опа, който е много топло.